Първото послание на свети апостол Петра. Така е записано. Петър, апостол на Исуса Христа, до пришълците, пръснати Попон, Галатия, Кападокия, Асия, Финикия, избрани по предведение на Бога Отца, чрез осветяването от Духа за послушност и за поръсване с кръвта Исус Христова, благодат вам и мир да изобил. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който по голямата си милост чрез възкресението на Исуса Христа от мъртвите ни възроди за жива надежда. За наследство нетленно, чисто, що не увяхва, съхранено на небесата за вас, който с Божия сила чрез вяра, които с Божия сила чрез вяра сте пазени за спасение, готово да се открие в последно време. Затова радвайте се, макар сега, и да поскърбите малко, ако е потребно, в разни изкушения, та изпитаната ваша вяра да излезе по-драгоценна от нетрайното, макар и през огън изпитвано злато, за похвала и чест и слава, кога се яви Исус Христос. Когото обичате без да сте го видели и в когото вярвате сега, без да го виждате, радвате се с неизказана и преславна радост. Като постигате края на вашата вяра, спасение на душите. Затова спасение направиха издирване и изследвания пророците, които предсказаха за дадената вам благодат, като изследваха кое и какво време е посочвал Христовия дух, що беше в тях, когато той е предвестявал Христовите страдания и идещата след тях слава. Там бе открито, че не на тях самите, а нам служеше онова, което сега ви е проповядвано от ония, които ви са благовестили чрез Духа Святаго, пратено небесата, и в което желаят да надникнат ангели. Заради това, възлюбрени, като препашете чрез слата на ума си, бидейки бодри, напълно се надявайте на принасената вам благодат при явяването Исус Христово. Като послушни чеда, не постъпвайте според предишните ваши походи, кога бяхте вневедени, но по примера на призовалия вас светия, и вие сами бъдете свети във всички постъпки. Защото писано е: бъдете свети, понеже аз съм свет. И ако вие наричате Отец тогава, който нелицемерно съди всеки го по делата, то със страх прекарвайте времето на вашето странствуване. Като знаете, че не са тленни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден вам от бащите, но с драгоценната кръв на непорочни и чист като Агнец Христос, който е бил предназначен още преди свят да се създаде, но се яви в последно време за вас. Повярвалите чрез него в Бога, който го възкреси от мъртвите и му даде слава, та вярата ви, надеждата ви да бъдат в Бога. След като сте очистили душите си с послушност на истината чрез Духа, за нелицемерно братолюбие обичайте се постоянно един други от чисто сърце, като възродени не от тленно семе, а от нетленно, чрез Словото на живия Бог, който пребъдва вовеки. Защото всяка плът е като трева и всяка човешка слава като цвят от трева. Изсъхва тревата и цветът ти полетя. Но Словото Господне пребъдва до века, а това е Словото, което е вам благовестено. Амин. Така, молим се. Няколко думи за апостол Петър.
Апостол Петър е един от върховните 12 апостоли. Той е брат на апостол Андрей, който пръв беше призован от Господ Исус Христос. Андрей отиде при Петър и му каза: намерихме Месият. От Евангелието ние знаеме, че апостол Петър заедно с апостолите Яков и Йоан беха едни от най-близките и винаги беха с Господ Исус Христос. Той беше при възкресението на дъщерята на Яир. Той беше на планината на преображението, когато Исус се беше преобразил. Заедно се явиха Моисе и Илия. И така той беше навсякъде, където Исус отиваше и беше от най-бързите и най-ревностни, но трябваше да мине през горнивото на изпитанието, да се очисти от шлака, както сам той казва, че всички ние ще минеме през такива изпитания, защото златото трябва да се очисти от примесите. Златото обикновено влиза в сплав с някои тежки метали, мед, манган, калай. И тогава то става твърдо и за да бъде ковко и да не се рони, меко да се огъва, трябва да бъде очистено от тия шлак, от тия метали, в които е с сплав. То се поставя в така наречените поти, които се загряват до много висока температура. Тогава тия метали излизат на повърхността и се изхвърлят като шлака. И така се очиства златото, за да бъде ковко, за да не се рони, за да не бъде твърдо. Така и ние ще минеме през различни изпитания. И затова не се чудете, казва апостол Яков, че ви се случват някакви странни неща, защото Господ ни прекарва през различни изпитания, за да може да ни очисти от заблудите, от суетата, от лъжата на този свят. И да бъдете по-ценни, казва, дори от златото през огън пречистено, и затова ние ще минаваме през такива изпитания. От нас се иска да бъдем очистени, осветени. Има такава пословица: не всяка майка ражда светия. Не че майките са виновни, но човеците сме си виновни, защото не искаме да живеем свят живот и се опитваме и ни лъже дявола и му вярваме да вкусим, да опитаме от удоволствията на този свят и после виждаме, че нещата не върват както трябва. И закъсваме в тия изпитания и Господ ни чака. Той обаче ни е обещал, че който дойде при него, който и да е, няма да бъде изпъден вън. Който и да е, няма да бъде изпъден. Затова ония, които в момента са в изпитания, да знаят, че Господ не ги отхвърлил, нито пък ще ги отхвърли. Но те минават през тези изпитания, за да може да се очистят. Защото апостол Павел пише някъде: който е пострадал по плът, престанал е да греши. Много хора, когато пострадат по плът, тогава престават да греши. Хората, които всичко им е на сгода, както казва народа, имат си много пари, здрави са, нямат проблеми, за какво им е тогава Господ? Те нямат нужда. Имат си ядене, пиене, удоволствие, всякакви видове удоволствие, за кое им трябва Господ. Обаче тия хора, такива хора се закоравяват и когато дойде време да се бъдат изпитани, вярата им се рони и се разсипа като пясък. Тогава те питат: защо, защо, защо? Защо така стана? Защо иначе стана? Така че не се очудвайте на тия изпитания. Ето и апостол Яков, сега следва апостол Петър, също ни предупреждават да не се чудиме на тия неща, които стават около нас. Стават, защото Господ допуска да бъдем изпитани. Нали, много пъти сме говорили, че не можеш да отидеш на
аерогарата и да кажеш, дай ми един самолет сега на директор, че искам да пръкна да отида до Америка. Няма да ти дадат самолет. Трябва да минеш през изпит. Трябва да се научиш, да се обучиш. Затова ние се събираме, затова се учиме. И затова не вярващите така, бе, не я ли научих тая Библия? Ма цял живот само четете тая Библия, не я не научи. А други пък казват, о, аз съм вярващ, аз прочетох Библията. И повече не я ли чета? Еми, какво да я чета? Веднъж я прочета, какво повече да чета? А ние се учиме цял живот. И пак ще си останем ненаучени, защото има неща, в които казва, ангелите искат да надникнат действието на Божията благодат. Как действа тая Божия благодат? И така, стремете се към това съвършенство, да бъдем чисти, да бъдем святи, да бъдем това иска Господ от нас. Да заприличаме на Него, да заприличаме на Исус. Един ден се позвана една нощ у нас и дойде един младеж, той каза, че е от Варна, седна срещу мене и той беше с една брада и рус, така тъмна руса, много прилича на Исус. И дойде при мене и започнахме да си говориме за Бога и говорихме цяла нощ. И когато този човек го изпратих, си казах, Господи, колко много прилича на Теб този човек. Колко много прилича на Теб. Нека това иска Господ от нас. Немаше гняв в него, немаше осъдително, само се усмихва лекичко. За всеко нещо говорим и питаме, и той ме пита, аз го питам за това, за онова. И това иска Господ да заприличаме на него. И какъв беше той? Укори ли некой, некого за това, че го е обидел, че го е нарекал, че го е настъпил, че го е заковал на кръста? Казали на тия, що ме заковават? Нямате право. Що ме биете? Нямате право да ме биете. Но когато ставаше дума за Божието Слово, когато ставаше за истината, за Бога, тогава беше непримирим. Тогава беше непримирим и не се съгласяваше, както ние сега тук чуваме, за тия еретици, да не говорим за отец, да не говорим за сина. Ами ето тук първото глава на апостол Петър се говори за отец и за син. Апостол Иоанн казва, който нема сина, нема отца. И ние сега да угаждаме на тия и на уния. Няма да угаждаме на никого, но още си проповядваме това, което е, както е. И така той започва посланието с поздрав към уния християни, които са пръснати в Понт, Галатия, Кападокия, Асия и Битиния, избрани християни. По предведение на Бога Отца, чрез осветяването от Духа и послушност, поръсване кръвта на Исуса Христа, и им пожелава мир в изобилие. От тук историците вадат извода, че апостол Петър е бил в тия градове, които тук са описани. Това е днешна Турция. Понт, Хилития, Киликия, там. Това е цяла мала Азия. От неговата история, за неговата история се знае, че освен в Мала Азия, където е проповядвал в днешна Турция, той е бил в Вавилон, освен това е бил в Египет, където доста време е преседял и там е проповядвал и основал църква в Александрия, голяма църква, и когато е напуснал Александрия, е оставил за епископ Йоан Марков да бъде епископ на тая църква. Оттам е заминал за Британия, днешна Великобритания, после в Галия, днешна Франция, и накрая завършва живота си в Рим, в Италия, в Рим. Макар че сега се появиха публикации, които аз не ги признавам, че апостол Петър никога не е бил ходил в Рим. И че Хендрих Сенкевич, един поляк, който е написал Ку Вадис, е написал тази книга по
предания. По преданията, ами предания имало, че апостол Петър е бил в Рим, в църквата в Рим, в катакомбите. Даже има и такива изявления по нашата национална телевизия, че Нерон никога не е преследвал християните. Ами какви са тия човеци? Изопачители на историята. Изопачители на историята. Никога не е преследвал. И че това, което Сенкевич пише в Кувади, са негови фантазии и измислици. Може да има нещо, нали, литературна измислица, но в крайна сметка той е писал върху тия библейски предания. И така апостол Петър завършва живота си в Рим. И преданието казва, че това предание го има не само полския писател, но то го има в църквата, че когато е тръгнал, християните са го убедили да напусне Рим, за да се спаси и да продължи да проповядва на друго место, защото той е ценен за Бога и той среща Господ Исус Христос, който отива за Рим и Исус го, апостол Петър го писа Кувадис комноле, къде отиваш, Господи? А той отговаря, отивам да се разпъна втори път за жителите на Рим. Тогава апостол Петър разбира, че трябва да се върне обратно. Арестуват го, това му е третото или четвърто арестуване. Може би си спомняте, че най-напред ги арестуваха и им забраниха да проповядват в това име. Обаче те излезнаха и какво направиха с Петър и Йоан? Един човек седеше хром до вратите на храма. Злато и сребро аз нямам, но това, което имам, това ти давам в името на Исус. Назорея, стани и ходи. И човека стана и ходи. Отново го арестуваха. Тогава имаше един учител, Гамалиил, и казва, оставете ги тия човеци, защото ако това дело е от Бога, вие не можете да го разрушите. Чуйте ме всички антихристи от New Age, масони и не знам какви други антихристи, атеисти, комунисти. Това дело е от Господ. Не можете да го разрушите, запомнете. Не можете да го разрушите. Чуйте ме всички юдеи, евреи, които искате да унищожите църквата. Няма да стане. Видяхте в бившия Съветски съюз 62 000 храмове са сринали. Сега ги правят отново. Отново ги възстановяват. Храма на Спасителя в Москва беше сринат. Е бил сринат, нали не съм бил роден тогава, 31 година, на 5 декември, по случай рождения ден на Сталин. Възстанови го съвършено, отново го възстанових. Не може да се разруши това, което не се руши. Не може да се угаси това, що не гасне. Не гасне. Христовата вяра и любов няма да бъде угасена. И сега се хвърлят милиони, милиарди левове се хвърлят за тия джихадисти да унищожат християнство. Няма да го унищожат. Ще унищожат себе. Може наистина да притеснат, да избият много християни, които ще бъдат подложени на изпитания, за да се осветят и да станат чисти и по-ценни от чистото злато. И тия, които загинаха там по Египет и по другите в Сирия, те за Бога са по-чисти от златото и затова се намират душите им. Къде се намират? Под престола на Бога, така пише в Откровение. Под престола на Бога. Тия, които са дошли от голямата скръп. И не само те, но и всички ония, които от века са били, са дали живота си за нашия Господ Иисус Христос. И ние трябва да бъдем готови на всякакви изпитания, защото, нека да кажем отново да се върнем на златото, в църквите има злато. Има злато, но има и примеси. Има примеси. Брат Количев казва си за 4 видове посетители на храмовете, това са едни, които търсят Бога.
да спасат душите си. Те имат проблеми, или физически, или душевни, или духовни, и търсят спасение, и търсят да намерят Бога. Идват заради Господ. Втората категория хора са тия, които идват заради развлечението. Да се срещнат с приятели, приятелки, все едно като на кафе, да се видят, да си поговорят. Третата категория са хора, които идват от любопитство, да видят какво представляват тия християни, какви са тия сектанти или православни, които ще се какво правят от любопитство, от любознателност, да узнаят, да научат повече и повече. И четвърта категория хора са, които са пратени от Сатана, които да съблазняват, да рушат църквите, да предават хората, да ги заплашват, да ги изкушават, да ги отвличат навънка и да им казват, излизайте от тук, бегайте, тук не е истината, бягайте от тук и така нататък. Така че ще останат само тия, които ще устоят по време на изпитанията. Тогава, когато дойде гонението и изпитанията, тия, които са дошли от любопитство, ще духнат и ще избягат. Ще избягат. Тия, които са дошли да изкушават и да съблазняват, също ще избягат. И всички тия категории са хора, които, както казва Господ Исус Христос, некои от тях ще повярват, нали? Но ще пламнат, ще повярват, но когато дойдат гоненията, съблазняват се и отпадат от вяра. Затова идва това гонение. То не е случайно. Не го е измислил дявола. Бог го е допуснал. Бог го е допуснал да мине през огъня на изпитанията и уния, които устоят, устоят. Това е. Останалото е шлак. Другите, които отпаднат. Но най-интересното е, че тие, които понякога най-малко очакват, че ще устоят, те устояват. Защо? Защото на тях се дава благодат. И в това искат да надникнат ангелите. Как така най-слабите, най-недостойните, най-неучените, най-грозните, или така наречените черните патета, те оцеляват. Докато тия, които са самочувствие, тия, които са много учени, които много знаят, които разчитат на себе си или на знанията си, отпадат и се сриват. Отпадат при страха от изпитанието. Нашето призвание е това, да се освещаваме и да можем да приемем този вечен живот, който не ни е предаден от отците ни, от родителите ни, а ни е предаден от Святия Дух. От Святия Дух в името на Господ Исус Христос. И затова ние препоръчваме и казваме, не може да се влезе в небето без Святия Дух. Без Святия Дух. Но тук разбирайте, че Святия Дух не е само говорене на езици, не е само пророчество, не е само изцелителни дарби, а той трябва да ни доведе до подножието на кръста. За да стигнем до това очистване, ние трябва да се молиме, да се запознаеме с нашия Спасител, да се запознаеме с нашия Отец, нашия Творец. И той е пратил до човеците своето писмо и това писмо е Светата Библия. И затова ние постоянно я четем и постоянно намираме храна, удоволствие и радост, като я препрочитаме и слушаме Неговия глас. Всичко това е било предназначено преди да съществува Вселената. Преди това Господ е бил избран да стане спасител на човеци. Защото Бог е везде същ. Той знае абсолютно всичко. Той знае какво ние ще помислим. Той знае как ще постъпим. И Той ни наблюдава и знае какво, от кого, какво ще излезне. Или както народа казва, не от всяко дърво става свирка. Така, че не от всеки човек може да излезне християнин. А това, че вие сте тука и сте го приели, считайте го за голяма радост, защото Господ ви е призвал и ви е предузнал преди създаването на Вселената, че вие
Иван, Панчо, Иванка, другите тука, Андрей, вие сте преди създаването на Вселената сте били в мислите на Спасителя, за да бъдете спасени и да наследите вечен живот. Но трябва да очистим душите си с послушност на истината, чрез духа на нелицемерно братолюбие. Да очистим душите си с послушност. На кого да сме послушни? На Божието Слово. Каквото казва Божието Слово, на това да бъдем послушни. И затова толкова много се набляга на това послушание. Децата да са послушни на родители. Жените послушни на мъжете. Мъжете послушни на Бога. И тогава нещата върват. Тогава се очиства човек чрез вяра и молитва. Каква обаче трябва да бъде нашата молитва? Ние трябва да се молим за прошка на греховете и затова вярвам, че подбуден от Святия Дух бех подбуден да напиша този мирен договор. И когато четеме този мирен договор, да се отречем от всеки грах, описан там в този мирен договор. Тия грехове съм ги измислил аз, защото пише там по вестниците Петър Велев, новия Мойсей, той и Мойсей дал 10 заповеди, а Петър Велев 56. А тия 56 грехове са извадени от Библията. Те са извадени от Библията. Не съм ги аз писал, но когато човеци да вършат некои от тия грехове, те попадат под проклятие. И един съм пропуснал. 57 трябва да ги запиша сега. И то е, който не обича Господ Исус Христос да бъде анатема, отлъчен от църква. Който не обича Господ Исус Христос. Разбирате ли? Това е във второто послание на апостол Павел към коринтяните. Последната 15 или 13 глава, не си спомням. Който не обича Господ Исус Христос е под проклятие. И затова ония, които го мразят и ония, които сега учат и говорят, да не го наричаме Син Божий, да не се молиме на Исус, но само да се молиме на Аллах и на Бог. Без да употребяваме думата Отец. За съжаление, в някои църкви вече са спряли, за съжаление, в евангелски църкви и не се молят с молитвата Отче наш. И аз срещнах, те са покойни тия пастири, които ми казаха, след кръщението на Святия Дух няма нужда да се молим с Отче наш. Защо да няма нужда? Исус да не ви да сгреши, като каза да се молиме така. А когато се молите, казвай, Отче наш, който си на небесата. Е от това юдеите и мюсулманите се вбесяват, защото наричаме Бог наш Отец. Но така е. Той е наш Отец, духовен Отец. Каквото и да правят, каквото и да негодуват, това е истината. Той е нашия небесен Отец. И така ние трябва да отидем при нашия небесен Отец, когато повярваме и да му кажем да ни прости греховете. И като ги изповядаме, да... Като изповядаме греховете си, да обещаваме, че ще направим всякакви усилия, за да престанем да ги повтаряме. Да престанем да повтаряме греховете. Това иска Господ от нас. Защото ако ние ги изповядаме, не се... Нали, присмивам на този човек, но тук идваше един младеж и си изповядаше винаги греховете. Нали, казваше, че ходи с момичета и блудства. И следващия пак идва и пак блудства, и пак. И вика, аз ходех при православен свещеник да си изповядам, но вече ме е срам, идвам при тебе. Викам, при кой ще да идваш? Момче, трябва да спреш, като не можеш да се въздържиш, ожени се за некое момиче и живей, нямаш грях. Няма грях, като живееш, защото брачното легло е свято. Бог е благословил брачното, но блудниците и преливодеите Господ ще ги съди. Това е истината.
Не може само да признаеме, не може само да кажа милост Господи. Трябва да обещаеш, не само да обещаеш, но да вземеш решение в себе си, че повече няма да го правиш. И тогава Господ ще ти докосне. Ако ти си въобразяваш, прости ми Господи, дай ми откровение, че, ми прости, че си ми простил греховете и после мислиш пак да вървиш там, няма да стане. И затова покаянието означава промяна. До вчера Мария Египетска беше блудница, нали, пише за нейната, там, нейната история, когато тя решила да влезне в храма в Йерусалим, заковала се е на прага и не може да прекрачи прага. Ангела е хванал и я държи там на прага. Искала е да отиде да се пречисти. Но когато се изповядала там при един свещеник Осима и казала, обещавам, ще направя всичко възможно да променя живота си, след това е могла да влезне в храма и да се причисти. Да вземе решение, че ще се промени. Сам човек не може да се промени. Но като вземе това решение, Бог му помага да се промени. Бог му помага да го освободи и да се промени. Така и апостол Петър ни съветва да очистим сърцата си. Как да ги очистиме ние? Ами да ги очистиме, много пъти сме говорили, нали, не се говори за свети Иванилски, но аз обичам едно негова препоръка. Пазете ума и сърцата си от всякакво зло. От всякакво зло мисли, от всяко зло чувство. Пазете, щом се появи зло чувство, спре го. Спре го, не е моя работа. Идва лукавият и нашепва. Е, он е там те мрази. Ми да ме мрази, колкото ме мрази. А, он е пак там ти завижда. Еми, колкото ми завижда. Моята покойна баба ни казва, деца, не се бойте, когато хората ви завиждат. По-добре да ви завиждат, отколко да ви съжаляват. Това беха нейни. Нека ви завиждат, колкото ви завиждат. Но завистта е голема работа в България и мисля, че Пенчо Славейков казваше, че най-големия грях на българите е завистта. И знаете разни приказки. Един ангел дошъл при един шоп и му казал, ще ти дам каквото искаш, обаче на брат ти ще дам две неща. Ако ти искаш да ти дам една къща, на брат ти две къщи. Ако ти искаш един вол, на брат ти два вола. Мислил шоп и накрая казал, абе, извади му едното око. Извади ми едното око. Извади ми едното, та на брат му да извади и двете очи. И не вярвам да има чак толкова жестоки хора, но за съжаление много хора точно така си завиждат. Тук са идвали сестри, реват, плачат. Как може тия богаташи, тия грабители, аз да нямам, а те да имат и така нататък. Не ми им завиждай, бе, сестро. Не им завиждай, бе. Не им завиждай. Освободете се от всичко това. Защото и апостол Яков говори, предния ден говорихме ние във вторник за богатствата, за славата житейска. Всяка плът е като трева и всяка човешка слава като цвят от тревата. И съхна тревата, окапа цвета. Това е всеко величие. Велики хора. Знаете, има и днес последователи, скоро нещо гледах по телевизията, напоследък изобщо не я гледам, но беше, питаха някакъв там, според него, кой е най-великият такъв живял между хората? Наполеон. Знаете ли, вика, че и Вазов също е бил поклонник на Наполеон. Къде е Наполеон? Не го знаем къде е, но предполагаме, че е там някъде долу. Той е станал причина 8 милиона жители на Европа да намерят смъртта си в неговите войни. 8 милиона! И сега хората ви, Наполеон, велик,
Сталин, велик. Хитлер, велик. Ако знаем къде си. А Господ казва на нас и на вас. Дойдете при Него. Вземете, яжте, пийте. Яжте Неговото тяло и пийте Неговата кръв. И тук ще поговорим, защото днеска имаме това служение. И хората казват, ами, как е възможно да пиеме кръвта му? Как е възможно да ядем плътта му? Ами, възможно е. Когато тоя хляб и това вино са на масата, те са само символи на Христовата жертва. Когато са там, на масата. Но когато започнем да се молиме, Святия Дух да слезне върху тях и Всевишният да осени тоя хляб и това вино, те стават тяло Христово и кръв Христово. Това става. Защото ние сме човеци немощни, иначе не бихме могли да ядеме плътта и кръвта му. И те протестират и казват, не е възможно, защото когато Исус каза, вземете и пийте, това е моята кръв, неговата кръв още не беше пролята на Голгота на кръста. Абе, човече, той е всемогъщия Бог. Неговата кръв не е само на Голгота на кръста. Как той можа да направи водата на вино? По същия начин може да направи виното на кръв. Абсолютно по същия начин. Когато Святия Дух слезне върху хляба и виното, когато ние се молим, освети този хляб, освети това вино. И то става тяло и кръв Христови. Дева Мария беше една девица, едно еврейско момиче. Девица в Израел. Обикновено момиче. Но когато дойде архангел Гавраил и каза, че тя ще роди Спасителя, тя каза, как ще стане това, което аз мъж не познавам. И той отговори, Святия Дух ще слезне върху тебе и Всевишния ще те осени. Святия Дух ще слезне върху тебе и Всевишния ще те осени и ти ще родиш безсеменно Божия Син. По същия начин Святия Дух ще слезне върху това хляб, ще слезне върху това вино, Всевишния ще ни докосне и ние го усещаме. Една радост идва в нас, едно блаженство, което се молиме и затова викаме Алилуя. Защото усещаме докосването на Святия Дух, слизането на Святия Дух. Но с пълна сериозност трябва да пристъпиме, когато приемаме тялото и кръвта на Господ Исус. С пълна сериозност. Защото трябва да си даваме сметка към кого пристъпваме. Към кого? Към чия кръв? Много хора взимат, участват в Господната трапеза с надежда да бъдат изцерени. Има и много такива случаи, когато те са били изцерени. Някои хора са били изцерени по време на Господната трапеза. Но не бива да се приема само заради физическото здраве, а и за духовното израстване, защото тогава ние отваряме нашето сърце, отваряме нашето тяло, нашата душа и нашия дух, за да влезне Христос и да живее Той в нас. Как живее Христос в нас? Той ни предупреждава Христовия дух чрез нашата съвест и Той иска от нас да имаме чиста съвест. Когато възрастни хора се кръщават,
водно кръщение, те обещават чиста съвест пред Бога. Да бъдат с чиста съвест. И съвестта ни подсказва, това е чуждо, не го пипай. Не дай да оскърбяваш този човек. Не се присмивай на болния, на куция, сакатия, незрящия. Не се присмивай. Но ако ние го направиме, оскърбяваме нашия Спасител и го нараняваме. И го нараняваме. И затова, когато пристъпваме, нека си даваме сметка, че отваряме вратата на тялото ни, която е нашата уста, и приемаме нашия Господ, нашия Спасител. Ние ще се молиме сега и после след това ще пристъпиме. Брат Количев, не го виждам, няма го. За сега го няма. Но сега ще продължим с молитвите и нека да пристъпваме с вяра при тия молитви. Снежана, какво направи? Отиде ли да работи там? Тук съм. Къде си? Не те виждам. Тук съм, брат Петре. Тъй като аз имам среща в понеделник с нея, след като получих от Вера адреса, отидах на място, говорих с нея, да. И тя ми обещава в петък, но тъй като има някакъв проблем, който казва, ние говорихме, по телефона това не се говори. Да. Нали? И аз викам, да, разбирам. Вика, ако не мога до 12 часа да ви се обадя, да ви кажа добро или може или не може, очаквайте в понеделник да ви се обадя, за да ви кажа какво ще стане. Да. Така че все още нищо не мога. Не сте го решили. Без надежда. Че ще се разреши проблема. Да. Добре, добре. За същото место? Да. Там имало две свободни места. Две свободни места? Да. Така че ако имаш още един човек... Помислете, ако има още една сестра, това е химическо чистен. Да, тук е точно срещу това, депото на Красна Поляна. На Красна Поляна. Но, тук, много ако има някой около вас... Превоз, дори да прехвърляте, удобно е. Просто превоз е удобен. Директно казвам, какъвто и да превоз. Бус има трамвай, рейс, 22, 11 трамвай, рейс 83, 11, 60 и така нататък. Има превози, така че не е страшно. Да, удобно е. И сега с този... С метрото става много бързо. Приключва се, като има карта човек. Господ да покаже милостта си върху мен и да ме изцери от хормоналните ми проблеми. Свързан с козметичен проблем по кожата ми. Амин. Господ върши чудеса и с хормоналните проблеми. Тук малко трябва да ви кажа. Не се страхувайте сега от тая радиация, но едно нещо знам с искреност, че напълно, че медиите често не казват истината. По времето на Чернобил не казаха истината. После имаше радиация в България, по време на войната в Югославия, те пак скриха истината. Пак скриха. Дали, после бехме уж демокрация. И аз познавам хора и моя началник, когато казаха няма никаква радиация в България, той отиде с дланта си върху една кола, казата обра праха, и ние работехме там в КЗУ, има рентгени, където има такива броячи, да изчисляват радиация и той си сложи ръката и се чува нема ли? Лъжат! Сега не знам дали лъжат, но
излага заместник министърката и каза, никога в България не е имало радиация, освен когато беше Чернобил. А когато беше войната в Югославия, пак имаше радиация. И всички тук, Трънско, Брезнишко, плонните дърчета изсъхнах. От кой съхнах? От тая радиация. Ама нема никой да ви обвини, бе, господа управници. Никой нема да ви обвини сега, че станало пожар в Украина. Ма кой ще ви обвини? Никой нема да ви обвини. Но знаете що го прави? Защото хората ще се изпокрият и нема да ходят на плажа. И там техните фирми нема да имат печалба. А фирмите са техни на управници. Нали? Знаете, сигурно. Бехме там в едно село преди години. Една грамаден хотел. Чие е тоя хотел? Ами, на брат му, на министъра на финансите. Велч. Негов е хотел. Естествено, сега тия хора няма да казват, бегайте, скрийте се от радиацията, защото какво става? Няма печал. И не ги интересува. Ето богаташите как рискуват здравето на хората заради гнусни печал. Но ако има радиация, и не го кажат, горко им, горко им, горко им. И все пак чувам, нали, че некъде е във Варна, някои директори на предприятия се предупредили своите там подчинени да не ходят по плажа, да си затворят прозорците и да не ядат сега салати, плодове, които сега да ги берат. Като са ги предупредили, значи те на своя глава са го решили това, ако са мерили, нали, радиационния фон. Официално властите казват, няма нарушаване на радиационния фон. Но ние като християни казваме, Господ може да ни опази. Амин. Господ може да ни опази. И много добре знаят моите врагове, че са ме хранили с изотопи и аз стоя тук навън. А някой от те си замина. Тия, дето ме храниха, си отидох. Така че, Бог е който дава живот, Бог е който взима живот. Така че не се страхувайте, не се плашете. Освен това, ние вярваме, че всичко се освещава чрез Словото Божие и молитвата. И когато ядем една храна и се помолим за тая храна, Бог може да я освети. Да я освети и тя да не бъде, освен ако ни каже, хвърли го, това не го яш, тогава да. Но той освещава храна. Затова не се плашете и не се страхувайте. Но от друга страна, казвам ви, че може тая жена, тая заместник министерка, да не знае това, но аз знам, ето казвам ви, че по време на войната в Югославия имаше радиация над България, но никой не каза. Познавам сестри, които работеха в БАН и други мъже и жени, които ние работехме с БАН, там и измерваха редовно радиацията и казват, има радиация. Но защо мълчат? За да не става паник. Да не става паник. Но истината е това, че увеличение на щитовидната жлеза на всяка втора, трета жена е в резултат точно на радиация. Защото ако те беха казали на времето Григор Стоичков, че има радиация и да се каже на народа, на децата, на маничките, особено жените, да пият йод, радиоактивният йод нямаше да стигне до щитовидната жлеза. Защото организъмът щеше да бъде пълен, а те си казаха само на техните си господа там. На другарите си да пият йод, а другите да не стават паника. Нема да стане паника, вие не сте виновни. Кой е виновен, че е гръмнал Чернобил? Кой? Тодор Живков ли? Кой? Добри Джуров ли? Кой е виновен? Гръмнал Чернобил. Но това знам, нали, че по време на Чернобил. Що е гръмнал Чернобил? За да се разпадне Съветския съюз, това е атентат. Добре, Панчо, това е другата версия, че това е унищожаването на Съветския съюз с Чернобил.
Да. Да, има нещо верно, че това наистина е атентат, но Добри Джуров беше заповядал, беше министър на армията, войниците да не ядат салата и нищо, което е в момента, което се бере, за да се запази, да се запази армията и войниците, да се запазят хората. Ей това ще му се зачете на него, а на другите, дето скриха, няма да им се зачете. Ще им търси отговорност, Господ. Сега тия жени и тия деца, дете на 5 години, болно от рак. Какво е това? Откъде идва? Традиация. Но не се плашете. Крайна сметка, казва апостол Петър, ще минеме през разни изпитания, както златото се пречиства през разни горнива, така и ние ще бъдем пречистени, за да се явиме пред Бога по-ценни от златото. Защото златото какво е за Бога? Песък. Земя. Песък. Какво е за Бога златото? За човеците има значение. И така ние ще продължиме да четеме тия нужди. Ето ги. Моля те, Господи Исусе, направи Христина Христова. Научи я на истината. Амин. Моля те, Отче святи и праведни, смили се на дъщеря ми и промисли и дай подходяща работа. Моля те и за съпруг за дъщеря ми, който служи на Бог в дух и истина, и да създадат истинско християнско семейство. Моля те, Отче, в името на Исус. Амин. Добре се моли тази майка, Господ, да промисли за дъщеря ми. Боже мой, към Тебе издигам душата си, на Тебе се моли, уповавам, погледи милостно в тази момент на Пиер, дай мир в душата му, учи го на Твоите пътища, срещни го с Твои братя и му дай подходяща за него работа. Амин. Благодаря Ти, татко наш, сестра Роси. Да подкрепим в молитва сестра Светлана. Има изпит. Бог да я благослови. Амин. И за всички, които имат изпити. Благодаря, Господи, благодаря Ти и ме спаси в тежка... Ти ме спаси в тежка катастрофа и беше с мен на държавния ми изпит и го изкарах, Анелия. Амин. Бог да те благослови. Амин. Катастрофата, дето беха те ударили. Господ, Господ да ни пази по пътищата, защото става. Вчера колко? 6-7 ли са загинали? 9. Моля? 9 души, леле. Вие виждате какво става? Война. 9 души са загинали вчера по пътища. И сега министрите на вътрешните работи казват, сега ще направим програма да намалим 50% катастрофите по пътища. Ама не става с програма, бе, господин министър. Няма да стане с програми. Тук 10 години викам от този амвон. Ще стане, когато въведете вероучение. Когато шофьорите тръгват с молитва, когато почитат ближния си, не искат да го изпреварят от тукото. Сега скоро отивам до село пътува и гледам в огледалото. Един си сини от тука да ми изпревара, един от тука. И пред мене, а да се ударят. Покойно бе, къде сте се разбързали? Ще стигнеш 5 минути по-рано. И когато стигнеш 5 минути? Какво ще стане 5 минути? Нищо. 10 минути. Вчера има 9 убити и 7 ранени. Вчера. Еми, това е дух на катастрофите и те ми се подиграват. Нема такъв дух. Библията не пише за дух на катастрофите. Има демне по завоите, демне по кръстопътища. Демне и приспива хората. Господи Исусе Христе, моля те да разрушиш делата на дявола в моя живот, в моето семейство, в моя род, в моята църква, скъпи
Съсипи делата на дявола, Господи, амин. Алилуя, сестра в Господа, благодаря ти, Господи, амин. Господа съсипа наистина делата на лукави. Сестри в Бога, моля цялата църква да се молят за мен, за работа и мам, болен от шизофрения. Мам син болен от шизофрения и вярвам, че Бог ще му благослови с работа. Не приемам тази болест, но синът ми тази болест, но синът ми за ковимахни кръста и да се моли, не мога да почита, за ковина. Моля за да се молим и за моите нужди, Бог знае. Бог знае нуждите, Господа смили за сина на тази сестра и за работа да си. Всемогъщи Господи, благодаря ти за Твоята спасителна ръка и благословенията, с които ни даряваш християнско семейство. Ето и благодарни писма. Да се помолим за Мария на 6 месеца, намира се в интензивна болница с тежко състояние. Вин мило за това детенце Мария, ще ги прочетем и тия нужди. Иван и неговата съпруга в Германия, където беше сънувала торнадото, което обикаля и съсипва всичко. Стоян на 67 годишни, получила е инсулт. Има ли видение, че Исус го чака, а той се отклонява в страни от Исус? Не се ли отклоняваме ние някой път? Искаме изцеление, Исус ни чака. Трябва да отидем при Него. Не при човеци, не при билки, не при... Първо при Него и после при лекаря. Господи, насочи ме при правилния лекар. Не казвам, че не трябва да търсим лекари. Йорданка за спасение, покаяние и новорождение. Иван за спасение, покаяние и новорождение. Мартин и Петър, множествена склероза. Здравко, Веселин, Кристина, Емануил, Пенка, Димитър, Николай, Кристина, Радостина, шизофрения. Милост Господи, Елия, Наташа, Симеонка, Севделина, Полина, Мария, щитовидни жлези и Мариана, преди малко също щитовидна жлеза. Тодор, Ана, Цонка, Гео, Петя, Нина, Надя, диабет, Атанас, Радослав, Карачко, Илия, Евга, Евга почина. Марияна, Жана и Яна, тумори, ракови образование. Адриан, Бруксел, не имаме информация за него. Йосиф в Израел, малко е по-добре. Татьяна, Стоян и Даниела. Йонка, запълно очистване, освобождение на дух, душа и царение на тяло. Пета, вяра и царение, Господа я придружава в това пътуване в утрешния ден, да бъде с нея, да прати ангелите си, да я придружават. Славчо от Шумен, левхимия. Валя от Лион, не знам какво стана се с изгорените крака. Хавина, родителите в Англия, баба и дядо и за новорождение. Анита за изцерение. Атанас и Димитър за освобождение и изцерение. Боремира, Жана, Любомила, Ели, дух на лакомия. Наистина е дух, малко трябва да се насилите. Аз миналия път ви казах, сега ви повтарам. Когато работех, имаше време, когато половин хлеб го изядах на едно яждане. Едно яден един хляб заминаваш. След това намалих на 4 пили, след това на 3,
след това на две и сега на една и половина. Е, само вчера ли, онзи ден си хъпнах три. Ама сутринта не бях закусвал. Намалете малко хляба, намалете, ще свикне организъм. Ще свикне. И ми е по-леко, като сваля 2 кг. Значи като бех 95, сега съм 90. 95, задъхвам се, не мога да хода. Излезнахме тук на... Хайде да излезем малко на Витоша нагоре. Сестра Снежана, някой беха заедно, ходихме. Ами на 100 метра почивам. Като свалих 2-3 кг, айде, почнах да хода по-леко. Нали, верно, годините си имат. Егенето си има значение. Ама малко, като намалиме килограмите, ни става по-леко, носиме по-малко товар, сваляме. И така 5 кг са свалило от раницата. Надявам се, моята лична лекарка казва 10 трябва да сваляш. Ако съм жив и здрав. Така. Ради Господ да го изцери от разширените вени. Има от Бирмингам, целият му дом и род, обещават той и съпругата му. Не е съпруга, не мога да ги наричам съпруги. Живеят без да са венчани. Разберете го това. Какви съпрузици? Любовници. И децата се раждат с проблеми. Тия деца, знаете какво пише в Стария Завет? До 10-то коляно дете, родено от блудство, да не влиза в Божието общество. Това е Стария Завет. Но Новия Завет не е така. Иди доведи мъжа си. Няма мъж. Право казва, че нямаш мъж, защото 5 мъже си водила и това, дето сега водиш, не ти е мъж. Не ти е мъж. Водиш го, ходиш с него, спиш с него, но не ти е мъж. Защо? Защото не си благословен. И аз само им се карам наиво. Абе, венчайте се, бе, хора, бе, толкова ли е страшно, бе. И мислите ли да се разделяте? Не. Еми, дете имаме или ще имат дете, сега не знам точно кога е, забравих. Ами, немате намерение, ами идете там, бе, за половин час, за 15 минути, в съвета, турете по един подпис, ще ви кажа 2-3 приказки и стърпете ги. Нали? Така е наредила, според Конституцията на Народна република България, нали, трябва да се узаконите и се узаконявате. Оттам в църквата и се венчавате и няма проблеми. Си живейте, живейте си и няма да имате проблеми. Господ да ги благослови и цели им род. Амин. И дом. Баба му с 3 инсулта. А, няма смисъл да се молиш за нея. Помолихме се, тя се надигна. Тя се надигна, жена. Обаче, малцина са тия. Нали, аз не знам да не кажа голема дума, ама над 100 мъже и жени са се изповядали. Когато са болни, тежко болни, ги питам, изневери ли на жената? Едно 70% викат да. При жените е 90%. Само 5-6 жени до сега са казали не, не съм му изневерил. Не съм му изневерил. Другите казват да. Да. Молиме се и Бог и цари. И толкова е страшно да си признаеш греха. Съблазних се, направи го и имаш ти аборт? Имам. И Бог и царя. Знаете тук за, да се молим за нейния зет, сестра Стоянка. Тя, може да ми се разсърди сега, ама не си спомням да съм имала грехове. Дойде е тук с една болна от рак. Болна от рак. Към така ли? Въобще не си грешила. И не си спомням. А колко аборти имаш? Еми 7. И ти си убила 7 души, бе сестра. Молихме се Бога и цари, сега е жива и здрава. Някъде в Пазарджик. Всички села живее. Сега зети е болен, каза да се молиме за него, ще ми се обади. Викам, не мога да отида в Пазарджик сега, да ми се обади по телефона, ще се молиме по телефона. Ще се отрича и се молиме и Бог дава и царени и по телефон. Няма нужда да ходим. Ето, имаме такива случаи за тази Лидия в Америка, Бог и цари. Така, Виолета Бъбречно, Мария, страхова невроза, Мартин, синдром на Даун, Стилиана, 12 годишна аутизъм,
Йордан, краката и говора. По-добре ли е Йордан? Ето Йордан, тук е Йордан. Добре ли си? Да, ето. Там майче има още един Йордан. А друг Йордан? Още един, да, и той краката и говора. Ама и другия Йордан, и той е по-добре. И той е по-добре, Йордан. Йордан от Пещера също е по-добре. Така, Ивана, Лиляна, Надежда и Мария за сила, за мир, за защита. Брат Сашо от Горна Оряховица за мир. Тук ли е Сашо? Няма го. Няма го, има проблем с племенника си. Тормози ги на брат му син. Печен време се види на дуе там. Децибелите и гарми и не го интересува нищо. Стамен, Соня, Стоян, Александър, Цветелина, Радостини и други, и други за задумяване. Бог да ги помилва. Йовко от Ямбул има проблеми с очите. Господ да изцели очите. И Русица, оперирана от рак. Мариана, незряща, да се молиме за нея. Много самотна се чувства. Павел Захариев, оброци с алкохола, даде се видение да яде какво беше. Тива ментови бомбони, като му се допие да смуче ментолта. Но той не се обадил. Тогава Хаджи Иван от Разград, има херния, има проблем. Мария от Германия, дъщерята на Мирослав, с зъбите има проблеми. Роберт, обади ми се на Петровден. Роберт, да се молим за освобождение от дрогата, също и Николай. Същия проблем. Недялко, Таня и Деверо, съвършено духовно и физическо здраве. Доктор Камодека от Италия иска да се молиме за нея, за съпруга и за дъщеря й. Бог да ги благослови и да им даде съвършен мир и съвършено здраве. Брат Димитър, свещеник в САЩ, има много проблеми. Така и пише там по скайпа, има много проблеми. Марта и Николай моли за гореща молитва за Николай. Имах сън, сънувах, че се намирам там в Америка, където е този свещеник. И нали, непознат град, върва из града, и изведнъж виждам една синагога и горе, шестолъчката горе във въздух. И до нея една джамия, като нашата джамия. Вика, ама аз съм си в София, бе, тук е джамията. Обаче гледам да видя църква, гледам да видя кръст. Няма. Няма кръст. Оттам му са проблемите. Атаки срещу църквата идват от синагогата и от джамията. Евреите много мразят Свети Йоан Златоуст. Много го мразят и пишат срещу него какви ли не работи. Той не е никакъв светия и така нататък. Но той е написал в едно негово произведение. Всички ереси имат един и същи адрес. Синагогата. И затова се го намрази. Ама той е така. Ама сега, нали, от този сън аз разбирам, че всички ереси имат два адреса. Един адрес е синагогата и другия е джамията. Оттам идват ереси. Оттам. Брат Дерек Принс, в това пише, че... Моля? Брат Дерек Принс. Да. Пише за мюсулманите, че исляма също ще бъде с тия врага. Ами ерес е исляма. Ерес. Това е положението. Нема отец, нема син, нема. Има и отец, има и син. Има. Ето ще дойдат такива изпитания. И сега американци там са ги подгонили, а него са го глобили много голяма глоба, защото той си изслужил на къщата кръст. Дървен кръст. Направил си къщичка и отгоре служил един кръст. И затова са го глобили американските власти. Нема право да слага такива инициали. Ами, като ще му се обада да сложи една такава шестолъчка или една месечина, да видим дали ще му се...
Задължили са го да бутне тази постройка. Тя е пристройка с един немалък, голям кръст. Цялата постройка, ето са ги накарали се да, да се махват. Не дават. Виждате ли на къде отива света? Поклонение на духа на Антихриста. И така продължаваме. Да се молиме за сестра Аберка, силни болки в дясната тазобедрена става. Господ да ѝ цари. Да се молиме за Анелия, държавни изпите и издържан. Слава на Бога! Слава на Бога! Анелия, как стана? Я кажи как стана изпит. Многото беше страх. Страх ме е да излезе на изпит. Страх и сега какво стана като излезна? Това, което вече го знаеш. Ама от 3 дена казва, всеки от тип вика около тая тема. За това да, да мисли върху този въпрос. Държавен изпит, слава на Бога. Не се притеснявай, тия работи, дето ги не знаеш, нема и да ти трябва. А пък това, което ти трябва, ти ще го намериш. Има. Има толкова много литература сега, толкова много информация, интернет, трябва ти нещо, цък, напишеш го и, и готово, излиза ти. Не, нема нужда главата ти да е пълна с такива да, неща, които може и да не ти трябват. Надя, да се молим за диабет, тази сестра работи събота и неделя и не може да дойде на нашите събрания и моли да се молим за нея. Нейния син Симеон е в чужбина, тя е сама. На времето, когато беше глада по времето на Луканов, ми е разказвала, че едвам се изкарали с сина си зимата. На ден са яли по една-две филийки хляб с маргарин и шарена сол. Това им е било ядене. И едвам се изкарали и каза ми, добре бе, що не се обадихте бе? Що не дойдехте? Що не дойде в църквата? Еми, не ни беше удобно. Вие разбирате ли, че някои хора гладуват, защото не им е удобно. А други са нахални и обикалят от църква на църква и като дойде в София, обикали всички църкви и замине с 100 лева, защо трябва да работи? Защо от тук 10, там 20 и айде и заминава. Да се молиме за сестра Иона, за Йоана. Йоана, за нейната работа има проблем в работата, Господ да промисли за тази работа. Аз съм писал Йона, а тя е Йоана. Ама да не е като, като пророк Йон. Некъде Бог да те праща и ти да не искаш да отидеш. Да се молиме за тия хора, Господ да разреши техните проблеми. Да се помолиме за успеха на Весела, Глория и Симона, баща им почина. Господи и милост, само Исус е па Святия Дух е утешител, Исус е ти можеш да ги утешиш. А баща им си е преминал за покаянието на Йордан, който който отглежда дрога. Ами ще го хванат и ще го вкарат в затвора, не мога да отглежда дрога. За покаяние на моя баща Гоце и брат Калоян. Кажете ми сега как да се молим и за човека Йордан, който отглежда дрога и трови хора. Ами ще отиде ангела и ще го шамароса там. Това ще стане с Йордан. За работа на Пенка, Георги, Филип, Антония и Зоя. Брат Георги, Господи, смили се за тия люди. Ето ти ги знаеш, ти ги виждаш и ги чуваш, защото си везде същ. Сега, ако има некой, който иска да прослави Бога, ние сме се молили тук. И Господ е отговорил. Брат Христо ли иска да прослави? Аз искам да благодаря на Бога, че ме опази от... Айде, аз ще седна малко докато. От злополуки, от... катастрофи. Да.
По време на работа, така физическа работа, дето не винаги трябва да се катера по покриви, комшиите гледали там и чакали да падна, за да викнат линейката. Те толкова са вярващи, ама Господ ме опази, благодаря на Бога. Използвам случая, нали, да представя нуждите в тази папка, Господ ги знае, плюс моите в 7 области. Това е накратко, благодаря на Бога и се моля така, Господи, помогли ми да не забравям да ти благодаря. Друг? Кажи. Слава на Бога, брати и сестри. Аз искам да прославя нашия велик Господ, че той бръс се вели и точи. Миналата събота се молихме за едно семейство от Канада, брат Пламен. Още на следващия ден се обажда двама за работа. И той благодари на Господ, от цялото семейство са много благословени. Слава на Бога. Слава на Бога. Кажи, страна. Има една стара евангелска песен, моята майка е пееше. Всеки миг, всеки час Бог грижи се за нас. Ти само да вяра погледни. Бог грижи се за нас. Амин. Преди няколко дни ми се обади вечерта късно един човек и казва, аз съм на 93 години и казвам се, еди как си. Какво трябват вашите документи в моята раница? И аз същия момент си кликнах в чанките и видях, че цяла съм ми чанчета, всичко липсва. Да някъде съм около край. Хем си носа така чанката отпред, как се е случило, не знам. Но на другия ден аз трябваше да пътувам и трябваше да ползвам личната си карта и като отидех нямаше да я намеря. И човека казва, елате и личната ви карта е тук, за да не ходите, казва, да плащате разни глоби и така нататък. И аз му благодаря и казвам на Самуил, сами виждаш ли какво прави Бог? Отидахме с него, занесахме една такива бомбон, той казва, не, нека да бъде чисто, нека да бъде. Аз го правя, не казва за Господ, но аз му казва, питам, аз съм вярващи и ви благодаря и ви благославя. И той така се усмихна човека. И аз моля Бог, защото това е човек, който е в края на своя жизнен път, 93 годишен, ако не познава Господ, Бог да му подари силно благоприятно спасение и да го видим във вечността. Амин. Благодаря на Господ. Така, има и добри хора, има и добри неща, и добри новини. Така, кажи, брат. Нека слава да бъде на Бога. Благодаря на Свята Троица, от сърце и от душа му. Благодаря, че Бог не иска много приби за благовестие. Благодаря му, че наистина Бог му падаше от най-различни хора, от най-различни духове. Но благодаря, че на Святия Души той е много нежен, но той е силен и той пази и моите братя и сестри. Вечна слава да бъде на името. От сърце и душа му благодаря. Слава на Бог. Друг има ли? Аз искам да благодаря на Бог, тъй като помогна на Кирил на второ класиране и той успя да влезе в едно много добро училище. И в понеделник ще бъде записан. Всъщност той влиза там, където той искаше и се молеше. Той много се молеше за това училище и Господ чу неговите молитви. И точно така става според неговото желание. Така, Аня. Аз искам да благодаря на много Бог за това, че 2 месеца вече на нова работа, доходна и приятна. И благодаря за това, че опази моят брат миналата година при една тежка катастрофа, нямаше никакви осложнения и беше през цялото време с него. И се надявам в най-скоро време да дойде да се изповяда и да приеме Господ. Амин. Друг, слава на Бог. И аз искам да благодаря. Тая седмица обща да се говори, но не знам защо стана така. Може би трябваше да чуе днешната проповед, затова съм тук. И искам да благодаря на Бога, че истина чува молитвите и вярвам, че онова, което ме предали, той е силен да го пази. И аз нали, моля да ми подкрепите това всички в молитва, че моят внук е на бригада в Америка, ма там какво, що нещо се е било и вярвам, че Господ ще разреши този проблем там и остават още 2 месеца нали, там да са, да му намери подходящи хора с подходящата работа и да си дойде и да добре корен, защото явно, че е отишъл с някаква нагласа по-по-по, че там не знам какво,
но сега малко разочарован и притеснен, но това да послужа за неговото побеяние. Друг има. Друг. Да прослави Бога. Сега. А, брат Димитър. Благодаря на Бога, че бръжда жив. Беше се с мене в пътуването, благодаря на вашите молитви. Посетих църква в Сливенски край, 9 села. Последното село беше Оризаре. Там няма друга църква, освен Евангелска. Няма друга. Обаче църквата беше малка. Се ханят да разширят църквата, да може да се съберат хората. Защото имаше и отвънка вече няма местото малко. Освен това в Сливен бях цяла седмица, вече специални събиране. Амок беше с нас, чувствам и тя вашите молитви, че продължава това преди всичко. И благодаря Бога, че ме подкрепи, аз можех да върша тези работи. Чест неговата сила, Бог да благослови людите, които са чули Твоето Словото и да възрасти техните, за да бъдат добри свидетели. Амин. Да бъдат добри свидетели. Добре. Друг? Добре. Нужда, ако има, допълнител. Ако не, да се изправи. А може ли да Цветелина онзи ден пътуваше за Германия, живи и здрави са пристигнали, утре се връщат обратно да се помолиме? Ама тя вече не стигнали? Не, но там са, сега утре се връщат. А, но там стигна. Господ да опази. А, и назад ще се върне. Не бой се, кажи сестра Мария. Надам Светлана. Светлана от Пловдив. От Пловдив има проблеми, да. Изпита, има цистит. Какъв е проблема, ако не е? Цистит има. Изпити. Кисти на тяло. Аз пиша, чета изпити. Знаете, кисти по тялото, неприятна работа. Господ да ги махне. Добре. Ами да се изправиме. Слава да бъде на името Ти, Господи! Всичките тия нужди, които ги прочетах, Ти ги знаеш. Преди да бъдат написани, Ти ги знаеш. И ние Те молиме, Господи, всички тия човеци, за които Ти си умрял, Исусе, за които си изстрадал, молиме Те да ги докоснеш с Твоята проводена ръка, да им простиш греховете, да ги очистиш от всяка неправда и да разрешиш проблемите им. Молите да погледнеш и към нас милостиво и с Твоята прободена ръка да се докоснеш до всяка глава и до всяко сърце. И Те молиме, Господи, Ти, който изцеляваш всяка болест и всяка немощ, да ни изцериш от всяка болест и от всяка немощ. Душе святи, молиме Те да разбереш и освободиш ония, които са насилвани от дявола, чрез силата на изцелението в Исусовото име. Амин. Молиме Те, Господи, за тия, които чакат работа. Промисли за работа, за да могат да се изкарват честно прекраната, както Ти си заповядал, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Амин. Молиме Те, Господи, за тия, които искат да създадат семейства, Ти да ги събереш, защото си чудесен сватовник, да ги събереш да направят християнски семейства и да живеят в чистота и святост, защото си благословил семейството. Молиме Те за тия, които са утеснени по един или друг начин, чрез атаките на лукавия, молиме Те да ги бронира срещу силите на тъмнината. Да разчупиш веригите на мрака в сърцата им и в умовете им и да ги пуснеш на свобода. Слава Тебе, Господи! Смили си за всеки един от тях. Сега Те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име,
да дойдеш на това събрание и да изцеряваш тия, които имат нужда от изцерение. Ние те молиме с силата на изцерението и с дарбите на изцерения, много различни, да действаш върху нас и да ни изцериш. Изцери ме и мене грешника и махни тия камъни от бъбреците ми. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Молиме ти, изцерявай бъбреци, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай панкреаси, изцерявай стомаси, черва, изцерявай генетали, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, изцерявай душевни заболявания и разстройства. Молиме те за брат Андрей, който е дошъл от Горна Оряховица, сега го докосни, Господи. Изпълни го с присъствието си. Изпълни го с силата си. Господи, помилвай нашите управници и вразуми ги. Вразуми ги, ако има опасност за България и наистина има радиационен облак, да не крият от народа, защото те не са виновни за този облак. Ако има такъв, но да вземат мерки и да предупредат население. Молиме ти да ни опазиш от радиация, да ни опазиш от слънчев пек през лятото и от студ през зимата, както до сега ни пазиш, ние ти благодарим. Амин. Да ни опазиш от катастрофални бедствия, земетресения, наводнения, но тоя народ буди към спасително покаяние. Господи, помилвай и спаси и народа си и църквите в България и опази ни от ереси. Слава Тебе, Господи. Тия ереси, които са се появили, нови ереси, да не те наричаме наш Отец и да не те наричаме Син Божий. Господи, съсипи намеренията им. Защото ние вярваме на Словото Божие, че който няма Сина, няма и Отца. Амин. Че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Да, и затова слугите на дявола не искат да вярваме в Син Божий. Но ние те призоваваме, дойди Сине Божий в домовете ни и разруши делата на дявола. Да, Господи. Дойди в живота ни и разруши делата на дявола. Съсипи делата на дявола, Господи, и в църквите в България. Слава да бъде на името ти, алилуя. Милост, Господи. Милост, Господи, за народа ни. Милост за малките дечица. Милост за учениците и студентите, Господи. Подбуждай ги, води ги, ръководи ги от най-малките, употреби децата да изобличават родителите за неверието им. Господи, молиме те за ония свещенослужители, пастири, учители, които са утеснени, които са преследвани, които минават през изпитания. Ние те молиме за всяка душа, всеки християнин, който се намира в изпитание и в изкушение. Обързай му на помощ, Господи, да издържи изпитание. И както прочетахме, да бъде като оцен на душата му от изпитаното и пречистено от злато. Господи, благослови ни, бъди с нас и в нас. Сега ние ще си спомним за Твоите страдания на Голгота на кръста, за Твоята смърт на Голгота на кръста за нас, грешните. Ще пристъпим към Теб, Господи, към Твоето тяло и ни изповядваме и вярваме, че това е тяло Христово. Че този хляб се преосъществява чрез Святия Дух и осеняването на Всевишния в тяло Христово. И това вино се преосъществява в кръв Христова, защото Ти си казал Спасителю, яжте моето тяло и пийте моята кръв, който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мен. Амин. И понеже ние искаме да имаме дял с Теб, и затова ще пристъпим и ще ядем Твоето тяло и ще пием Твоята кръв с пълна сериозност и страхопочитание. Да, алилуя! Алилуя! Но преди това искаме да се отречем от Сатана, от Антихриста,
от лъжепророка и от всичките им служители. Господи, и затова желаем да подновим мира и завета си с небето, с включването и възпоменаването на мирния договор с Небесното царство. Ние грешните, които сме съгрешавали и понеже няма нито един достоен, ние също сме недостойни и грешни, но вярваме, че Ти за грешните дойде, за да спасиш грешниците и всеки един от нас да бъде спасен. Амин. Затова те молиме, чуй, Господи, нашето отричане и благослови ни и помилвай ни. Амин. Така, нека направим това отричане и повтарайте след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. И изповядвам. Изповядвам. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Изпратен от Бог Отец. Изпратен от Бог Отец. Въплатил се в Дева Мария. Въплатил се в Дева Мария. И умрял на Голгота на кръста. И умрял на Голгота на кръста. За моите грехове, неправди и беззакония. За моите грехове, неправди и беззакония. И възкръснал за моето оправдание. И възкръснал за моето оправдание. Аз те моля. Аз те моля. Прости ми всеки грех. Неправда и беззаконие, които са греших с думи, мисли и дела, волно и неволно. Аз от сърце прощавам на всички човеци, които са ме оскърбявали, ограбвали и наранявали и онеправдавали. И те моля и Ти да им простиш. И те моля и Ти да им простиш. Аз обичам и почитам. Аз обичам и почитам. Моите родители. Моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. И от пороците им. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мои грехове. Поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Моля те, унищожи проклятието. Моля те, унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. И други чародейства. И други чародейства. Унищожи ги, Господи! Унищожи ги, Господи! Защото е писано за Теб. Защото е писано за Теб. Син Божий! Син Божий! Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий! Сине Божий! Дойди! Дойди! И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в нашите църкви. И унищожи делата на дявола в нашите църкви. И съсипи делата на дявола в България. И съсипи делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им лъжливи окултни учения. И от всичките им лъжливи окултни учения. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях.
нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И през вечността. И през вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи духа ми от всякаква заблуда. Освободи духа ми от всякаква заблуда. Унищожи всякаква демонична връзка на духа и душата ми. Унищожи всякаква демонична връзка на духа и душата ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми от всяка болест и от всяка немощ. Благодаря ти, Господи, че ме приемаш. Благодаря ти, Господи, че ме приемаш. Алилуя! Алилуя! Слава тебе, Господи! Слава тебе, Господи! Слава тебе, Исусе! Слава тебе, Алилуя! Алилуя! Амин! Амин! Казвай, ако има нещо. Видение. Има ли? Видение. Нещо. Благодат имаш. Само благодат. Нема. Добре. Добре. Брат Димитре, да поваде. А, дрехите. Забравихме дрехите. Чакайте, има едно видение. Брат Ангел Еланосън. Да благодаря на доктора, защото преди час и поне имах болките в кръста и след молитвата... Изчезнаха болките в кръста. Слава на Бога! Да се молиме за дрехите. Отче святи и праведни, благодарим те, че има достъп до Твоя благодатен престол. Чрез Твоят възлюбен Син, Господ Исус Христос. И те молим, Отче Божие, от името на Твоя възлюбен Син, да полагаш Твоята милост, Твоята благодат и изцелението да чрез Твоят възлюбен Син на тези люди. Тези грехи представляват техните дела. Тези това са обрадени. И не знаем всичко. Но Ти знаеш всичко. И не знаем от Твоето слава, че е на праведен човек на земята, който да живява и да не се грешава. И не знаем от Твоето слава, че Господ Исус Христос, понесе на Голгофския кръст, не само греховете ни, но и нашите болести и нашите немощи, защото Ти казваш чрез Твоя пророк в неговите рани. Ние се изцелихме. Затова се молим, Отче Боже, да възбудиш вяра, да възбудиш със Святия Дух сърцата на тези люди, че те са изцелени в храните на Господ Исус Христос. И да изпратиш Твоето Слово върху тях, да бъдат съвършени и изцелени. Защото Ти казваш, че само Той изпращаш Словото, и Той го изцелява. Амин. Затова се моля, Отче Боже, Твоето слово да бъде изцелително върху тези люди. Затова духове, болести и немощи, които действат в тези тела, заповядваме в името на Господ Исус Христос, напускате телата. Амин. Напускате умовете им. Амин. Напускате духовете им. Амин. Напускате техните домове. Амин. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Тези тела Христос ги изкупил на Голгофския кръст и са приготвени за храмове на Светия. В това духове лукави нямате нито делен част. Напускайте. Амин. Идите там, което Бог има място за вас. Не се връщате никога. Не обръщате никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святи Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Амин.
За дрехите виждам патриарх Максим в празнични одежди и тези слова от Яков да се извикат църковните презвитери, да се помолят на страдалеца. Да, изпълнява се, приемете го с вяра. Е сторил да му се простят. Дали е върху дрехата...